Нали, какво е, ако имаме един хотел, и тук имаме туристите, нали. Сега, нали, той в тази трансформационна кутия, те идват като клиенти, обаче тук какво му влиза? Нали, му влиза ток, вода, нали, всякакви там храна, каквото се сетим, напитки и консумативи, нали. И излиза, нали, освен че ще излезе тук доволен човек, с усмивка да речем, тук ще излязат някакви отпадъци. И сега, ако сме стандартните бизнесмени, на нас не ни пука колко киловата ток ще влезе в това нещо, защото този ще го плати. Нали? На нас не ни пука колко кубични метра вода ще влязат в това, защото този ще го плати. Същото е и с храната, хранителната верига. На нас не ни пука дали тази храна ще дойде от Африка, да речем, или от Южна Америка. Или ще дойде от местната ферма. Защото този човек пак ще го плати. И не ни пука колко отпадъци ще изхвърли. Примерно. Какви могат да са отпадъците? Може да има кенчета от бира, може да има бутилки от минерална вода, малко стана като пътладжан. Каквото се сетим, хартия, отпадъци, хранителни отпадъци и така нататък, защото всичкото това нещо се плаща. Ако този бизнесмен е еколог хипар бизнесмен, той би се замислил, че ако намали разходите на ток, може да докара допълнителна печалба, нали? А не да натоварва този. Защото отделно, освен това, нали, това, което бях подготвил, но не ги разпечатах, защото като ми дойдоха, има едни, ако искате, има едни такива като таблици, винаги когато се прави нещо, тук да е, ако е продукта, и тук може да изброяваме, тук да е полза за бизнеса, а тук полза за околната среда. Нали? Той трябваше продукт да го напиша. Да. И, примерно, сега можем да помислим върху нещо примерно от тези. Нали? Примерно, ако вземем вода. Трябва ми вода. За бизнеса, добре ли е водата да е чиста? Да не е, нали, за пиене и така нататък. Да. Значи за бизнеса водата е чиста и за околната среда трябва да е чиста. Нали? Защото влияе върху здравето на хората. По отношение на ресурсите. Значи ресурс не е някакъв ресурс. За бизнеса добре ли е дадения продукт, нали, примерно, ако е тока, ако ние изолираме този хотел, ще намалим ли разходите за консумация на ток? Значи намаляме ги. Значи правим изолация, ресурса, ако е изолация на сградата. Значи за бизнеса ще намалиме разходите, за околната среда ще увеличиме ползата, защото ще използваме по-малко ресурси, ще останат повече въглища, по-малко петрол и така нататък.
Значи и бизнеса, и околната среда имат полза. И ако продължим да ги изреждаме така, ще видим колко много общи точки има. Тогава защо бизнесмените казват, че ние сме хипари, които не разбираме от бизнеса? Като ние имаме и ние същи цели. Защото и бизнеса, и ние искаме с по-малко инвестиции, нали, с това да изкарат повече средства. Както ние искаме с инвестираните пари да имаме по-чиста околна среда, но се оказва, че и инвестираните пари в едното и в другото, когато са правилно инвестирани, водят до едно и също нещо. До ползи и за едните и за другите. Така че това е, нали, другата теза, защо когато мислим екологично, ние мислим като бизнесмени. И мога да дам пример. В България също ги има вече. Отиваш в екомагазин. И там ти казват, ние тук ще продаваме всичката стока, обаче ни даваме пластмасови турбички. Значи този бизнесмен какво прави? Той хем те принуждава да ти да идваш с постоянна турбичка, т.е. ще замърсяваш природата по-малко. Защото по статистика 15% от стойността на един продукт отива за неговото след това, като дойде тук, нали, да ни отива да се преработи за рециклиране, компостиране, каквото се сетим там. Тоест, ако ние имаме тези допълнителни дейности да го отвеждаме някъде другаде, продукта става с 15% по-скъп. Тоест, ако това е парадокс, че ние като клиенти така да възпитаваме маркетинга, че ние си мислим, че като отидем без турбичка и вземем една найлонова турбичка, това е голям бонус за нас. Обаче всъщност, ако от магазина работят така, по тази схема, те биха се намалили разходите с тези 15% за обработката на отпадъците и тогава продуктът би станал по-евтин с 15%. Малко са условни, нали, като за лекцията цените, но ако имаш против или нещо, ако искаш, казвай. Не, то е доста условно, защото самата стъпка от крайния продукт до суровина и пак връщане в началото на трансформационната кутия, самата подготовка на суровината, нали, той е механизма, който липсва като цяло и нали, има механизми, обаче не са интегрирани, което практически прави инвестициите трудни, за да може да стане този транзишън към кръгова икономика по-бързо. Именно. И те реално не са 15%, стават доста повече, докато може да се избие тази дългосрочна инвестиция за механизма. Те не е случайно, нали, на първо място казваме, че трябва да намалиме, всъщност reduce, намаляш. Първо трябва да намалиш това количество, което изпада от линейната икономика. Второто е да имаш reuse, нали, да го вкараш в това нещо. И чак на следващото ниво идва рециклирането, ресайкъл, защото то ресайкъл помага, но той също помага, първо не може всичко да рециклираш, нали? Да. И той също частично помага. И по някой път проблемът е, че когато прескочим първите 2 стъпала и скочим направо на третото, ние също сгубим голяма възможност от да. И нали, те всъщност тук, извинявай, в схемата, значи тук до магазина, тук от трансформацията на продукта, и тук ще го сложа транспорт. Да, той има транспорт, там и маркетинг имаш после, който е 40% разход за продукта. Да. Но хайде да речем, той тук има транспорт. Да. От тук също има до клиента транспорт. И до сметището също има транспорт. Значи се оказва, че един от много основните фактори в икономиката, нали, е транспорта. А всъщност, той се движи с енергия. Нали? Айде не толкова с някакъв газ, петрол и така нататък. И всъщност колкото повече елемента имаме в веригата и колко тя е по-отдалечена, ако трябва да го докараме от Южна Америка или от Африка, още повече транспорта трябва да го скъпи това нещо. И всъщност се получава един парадокс, защото ние
понякога някакви продукти, които ги карат от другия край на света и за да са по-евтини отколкото. Да, това повечето случаите. Особено с плодовите. Да, което някои хора казват, че е парадокс, обаче според други хора казват, че това е просто неправилна калкулация на транспортните разходи. Тоест, понеже никой не може да каже, всъщност, когато ти определят цената на 1 литър гориво, било то бензин или дизел, какво слагат в тая цена? Те слагат парите, които са отишли за да го изпомпят, за да го преработят, за да го транспортират, там заплати всичко по веригата и така нататък. Обаче всъщност стойността на самото нещо, петрола, никой не го е сметнал. Той един вид малко е като имаме, си го ползваме. По-скоро сметат услугата да че го вкарат в колата. Точно така. Отколкото самата суровина е практически безплатна на етапа, в който са. Да. Чисто към съхранение и персонал. Да. Но транспорта. И поддръжката на инфраструктурата. И в края на краищата излиза, че всъщност дали ще възприемат като хипита или бизнесмени е въпрос на това как ще на представят. И самите ние как ще се представим. Дори не е във външни, ако някой каже, да, ама хипитата ходят с един външен раст и външен вид така нататък, къси гащи и така нататък. Добре, нека да вземем където почина на Apple. Да. Той всичките презентации ги правеше черен половер и дънките. Няма някакви тежки костюми, някакви така и така и така. И редица другите. Така че въпросът е наистина как комуникираме това, което искаме да представим като идеи с обществеността. И за съжаление, понякога зелените такива идеи имат наистина проблем с това нещо. Много лесно те и без това много лесно попадат в фокуса на това да бъдат. Понеже всяко ново нещо, винаги обикновено хората го посрещат, как се казва, на нож. Трудно се приема. Никой не... Има процес на адаптация. Да. Освен ако извадят, бутнат ти в ръцете iPhone и ти го дадат и тогава вече всичко е готово и ти просто го приемаш. Но когато става въпрос за идея, когато става въпрос да се променим по някакъв начин навиците, защото това ми е най-просто промяна на навиците, ако не само, защото другия вариант е, че един бизнесмен би страдал, ако, и те си страдат до някъде хората, но е имало на такива момчета и момичета, които се хващат с такъв бизнес и се опитват да отстояват, както с тези всичките еко-магазинчета, които, даже тук в България няма чак толкова строги, както в Англия, примерно съм виждал и така нататък. Но наистина влизаш в магазина и ти нямаш никаква турбичка. Нито кисийка. Ти трябва да си вземеш абсолютно всичко. И по този начин това се водят малко такива косвен тип отпадъци. Защото те са вече когато от втората част на процеса. Имаме два вида отпадъци. Производствените отпадъци, които са директните отпадъци, които между другото са доста повече понякога от косвените отпадъци. Защото какво да вземем на предвид, там вчера ходих в една печатарска фирма. Те печатат такива винили, брошури и така нататък и примерно изхвърлиха 8 казана метални, в които имало ацетон, лепила и така нататък, който е вече продукт от процеса. А отделно, когато почнат всички тези листи да ги подрязват и така нататък, също са част от процеса, да го дадат този бял лист в този вид, който е. Също има там... Всъщност те хабят много повече хартия, отколкото ние като потребители в домакинството. Основният проблем на кръга, правилно да стане кръг, е самия производствен механизъм. Защото ти като потребител нямаш механизъм, който да реюзнеш, защото продуктът е направен за one time use only. Пакеджинга е направен да бъде отворен разкъсан край. Отделно нямаш и инфраструктура, в която да го върнеш към
производителя, за да може да се направи Да, да. Нали, като гледаме към проблеми, които нали, трябва да се решат, да, за да може да имаме чисто практическо решение на този проблем. Абсолютно се прав, но ето тук, нали, сега примерно ако вземем, има фирма, която прави обикновен кашон пакетиран, лепи го с тиксо. И нали се вижда, има фирми, които специално са изрязани така кашоните, че те са само хартия. Да. Нали, тъй като при отнемането на тиксото ти губиш проценти защото картона за опаковки са нещо много важно. Има ли смисъл една опаковка? Да, от маркетингова гледна точка сигурно има смисъл пакета да бъде супер цветен, супер лъскав, готен за да примамва и така нататък. Но все повече фирми виждаме, че просто е нормален кашон и само с черна боя отбелязано, да че е телевизор, нещо или от този род, защото това също намалява, това също намалява цената на продукта за нещо, което е де-факто тази кутия, като си купиш един телевизор, Samsung да речем, ти е само от магазина да е до вкъщи. Ти даже не го избираш по кутията, нали? Ти го купуваш, той е разпечатан. И прибира се вкъщи с една супер цветна кутия, в която са използвани бои, химикали и какво се сетим там. За чието производство решихме, че докато ги правят, ще изхвърлят повече отпадъчни продукти, отколкото накрая, нали, което. И когато може да е в нормален сив кашон и просто да пише с черна боя Samsung, наречем, или нещо от HD телевизор. Те го правят на... Да, от тази гледна точка за техника и такъв тип покупки, които не са базирани на емоционален импулс. Но всичко, което е в магазина е по друг начин. Да, дребните неща, да. Да, а те дребните купуваш често. Големите купуваш рядко. Тоест ти купуваш веднъж Да. телевизор на година. Средно даже на някакви години смятам, че... Просто аз не гледам. Аз гледам телевизор, но не съм го пускал примерно година. Две. И нали, това е нещо, което не купуваш всеки ден. Обаче, примерно, да кажем, Орис, нещо, което ще купиш веднъж седмицата, там имаш вече този момент на маркетинг. Там е пакет. Пакетът ти не е направен да бъде рециклиран, защото тези цветните пластмаси много трудно са рециклират. Те даже се изгарят. Даже не се рециклират. Да. Но транзишън е на там. Нали, цялото общество като цяло вече гледа на там и нещата по-скоро ще минат към екологичен тип решения. Тук би била и ролята на общината, примерно. Ако тя иска малко да е по-еко, понеже се знае, че това нещо по-трудно би пробило, по някакъв начин да подкрепят, ако ти решиш да правиш някакъв такъв еко-бизнес, нали, и могат да ти отпуснат първите 3 години, в която нали, всяка една фирма оцелява и така нататък. Да ти кажа, добре, няма да даваш данък смет. Примерно, ако отвориш това магазинче за шампуаните, което си така. Ми казват, супер, да, вписва се в нашата стратегия да генерираме по-малко отпадъци и така нататък. Ти и без това генерираш по-малко отпадъци. Ето сега, 2 години, примерно ще плащаш без данъци. Или на 50% да ги плащаш данъци. Имаш такъв бюджет за стартъпите по едно време. Проблемът е, че понякога така при нас всичко е като светкайцата на фотоапарата. Штрак изгрява за много малко време. Съм съвсем теоретик, защото от тая година ще направим 24 години, откакто правим кампания лист по лист, се казва тя. Имаме повече от 350 участъка през всички тези години са влезли. Годишно по 100 компании участват в събирането на отпадъците, на хартиените си отпадъци и предаването им при нас за рециклиране. Така че ние с това нещо нали, се занимаваме. Правили сме няколко пъти кампании за раздаване. Те колеги ги правиха по пазарите ходим, раздаваме турби за многократна употреба срещу еднократните. Нали, то въпросът пак идва от това, че ти колкото да ги правиш тези неща, ако държавата не се намесва, остава малко така готено и нали, хипи малко остава. Да, ако няма намесва. Докато общината или държавата каже забраняваме пластмасовите турбички от утре, примерно, тогава
по някакъв начин Тогава уж си се решават. месия и спасител, отколкото Да. Тук работиш за решаване на проблема с представянето, защото когато много хора приемат, че това е супер готино и имиджово, в един момент общината се усеща и казваш там повечето избиратели поискат това нещо и ние ще го направим нещо да го въведем. Така че не е съвсем така безсмислено това, което са правим, въпреки че... Защо не е безсмислено, просто процесът е много по-бавен, отколкото светкавично решение. В принцип, светкавичните решения има така наречен backfire. И после се връщаш 2 стъпки назад, защото следва ината на клиента, който е някакъв... Знаеш, коласти изтрубички. Това, в което още не сме успели, но от няколко години се мъчим там с една колежка в цялата кампания, като има фестивали, да въведем, както на Запад има тази система с чаши за многократна употреба и депозитната система, нали, отиваш, плащаш 1 евро, дават ти една чаша, пиеш там, какво правиш, като я върнеш, ти връщат еврото. Нали. Те измиват, на другия ден пак се ползва. Ако забравиш да я върнеш, просто остава еврото, си платил чашата, тя е на чашата. Но това е много трудно, фестивали, защото покрай такива фестивали се генерират страшно много, всяка бира, страшно много закуцина. Помня един от примерите, които аз пропуснах, говорим с един познат, който работи в Дания за хотелите и там той се занимава специално върху едно нещо, което правят хотелите, да отменят мини-баровете. Тези малките хладилничета, които седят пълни с 2 бири, 3 шоколада и 2 бутилки вино, работят по цял ден и почти никой не ги ползва, защото цените са петорно по-скъпи. И всъщност в Копенхаген работи той, почти повечето хотели вече минават, аз го видях това нещо по случайно в Германия, махат се тези мини-барове от стаите и се прави един горещ кът, се води на етаж. Нещо като бар на етаж. Да, като бар на етаж имаш много по-малък разход и даже той така ми обеща понеделник, ако ще дойде да си разговарям, да ми каже и такива данни, които са събрали колко пари са спестяват от това нещо. И още нещо казва той, като инициатива в Дания докъде се е докарали. Хотелите започват да ти дават оферта, че ще се седи колко с процента по-ниско ще излезе почивката, ако ти отидеш с колело, а не с кола. До самия хотел. Само мога да спомена, защото той не ми го говори в дълбочина, имат и някакви отстъпки за това колко часа ползваш климатик. Но каза, че ми обясни, като са в понеделник в дълбочина, как пак се дават някакви отстъпки, защото ти ползваш по-малко климатик, спестяваш на хотела енергия и те се солидаризират с теб по този начин и ти правят... Тоест вече има една прозрачност на разходите между хотела и явно да. И така се случват нещата, защото ако искаме да нали, не е просто, аз зато и как, не е просто клиента, само който тук за всяко нещо го товариш сметката с поредната такса към общата. Ами ако споделяш част от разходите с него, значи той ако е съпричастен към твоите разходи, би трябвало да му... Да му върнеш или да му дадеш... някакъв екстра бонус. Или гифт карта на същата стойност за следващия... Нали? Нещо от този род, да. Нещо, което да е разменна монета за отговорно... Но факта е, че той работи за такава организация, която следи, първо описват всяко едно такова интервенция, наблюдавате, следят резултатите, т.е. събират информация за какво се е случило и анализират и връщат обратно връзка на хотелите, какво е, значи те ни затормозяват. Хотелиера той да мисли, добре, аз като направих и нещо, спестих ли, не спестих ли. Той влиза в тази асоциация, те му правят всички тези оценки и му казват, той може да реши, нали, и така. То дори така се правят, те започнали са вече да издават и наръчници с препоръки как да си управляваш. Да, то е супер, Те така или иначе хотелите нямат капацитета и възможността да направят всичките си мервания, защото има други грижи. Нямаш човек, който да прави само ти нещо. По-добре ползваш професионалисти, които правят само ти нещо и знаеш, че ще го направят както трябва.
И ние тук въобще дори не обелваме дума за дали покрива на хотела трябва да е с фотоволтаици или отоплението трябва да е с някакви, нали, които също всеки един може да направи, да речем, че в България едно от първите неща, които бизнесмените инвестират, поне в тая сфера, нали, те виждат ползата, че примерно се подбедят с икономични радиатори, нали, до грамата с мини-плите, което е... Сега вече взеха, като стана тока толкова скъп, веднага се усетиха, почнаха да им слагат фотоволтаици, което все пак помага, защото един хотел, той е режимно в голяма степен и през деня, нали, като се поставите и така нататък. И така. Добре, защото те всъщност и в неактивен сезон могат да продават тук. Което пак е... Да. Което е дългосрочна инвестиция. Защото те произвеждат. Хотел с фотоволтаиците наистина. А добре, според тия, коя сфера има най-голям шанс така да просперира или сън е тръгнал в тази посока? Просто защото деца, които фаниш трябва да се променя. Чисто като тенденция. Според аз често да се призная, аз не мога да ги разделя като вид бизнес и така нататък. То мисля, че по-скоро зависи от самия човек, от бизнесмена, от ръководството на компанията. Дали тя ще реши. Защото както има големи компании, които инвестират, нали, новите им цехови с супер модерни, с изолация, оборудване с фотоволтаици, вятърни централи, такива неща и така нататък. Така и малките хранители, магазините, които са, нали, сега виждаш, има два вида. Има магазини, примерно сега се сетих другия пример, има магазини, които през лятото обичат климатиците, вътре е отворена вратата, защото са им казали, че от маркетингова гледна точка, ако вратата е отворена, влизат повече клиенти. През зимата е също. И през зимата е също. Добре, може да е минус колко градуса през зимата и да пускаш да топли. Или обратно през лятото. Нали, някакси малко ми се губи логиката в тая работа. Има логика, но е сбъркана. Много сбъркана. Защото аз не знам дали самите хора го разбират това нещо, защото той е климатик, ако тук духа хладното, от другата страна на стената отвънка духа топлото, нали, защото той така работи. За да охлади тук трябва да стопли оттатък, да изхвърли някъде събраната топлина. Така че ние колко повече става топло, пускаме все повече климатици, за да ни е студено, обаче също ние продължаваме да топлим отвънка, да дигаме, нали, температурите. И се получава един омагьосан кръг, в който ние сами предизвикваме повечето топло, искайки да стоим на студено. Нали? И в тая връзка, нали, виждам, нали, аз съм бил да гледам различни примери, в Естония те си бяха монтирали ветрогенератори горе на покрива на цеха, беше за правене на хартия, такива от хартия неща, материали и така нататък. И, нали, вътре, нали, те гледаха като гора, дървесината откъде идва, нали, от тези специалните площи, които се гледат дървета за хартия, секат са, пак се гледат и там сертифицирани са, така, не да се унищожават природни гори и прочее. Имаха всичките там транспортни, нали, бяха на ток и така нататък, бяха ми сега, че това е пример за някаква индустрия, нали, която прави такива неща. Нали, бил съм и в магазинче, което прави. Обаче не всички магазини ще го правят. Нали. Или пък, ако отидем на пазара тук, може би има ли една сергия, която, да речем, тези пазари всички ползват пластмасови такива, пък да речем, че фермерския пазар се опитва да ползва хартиени и са си направили и все пак са си ушили платнени турби. Така ще са направили някакво усилие в тая посока, докато другите пазари не са направили. Но виж как са го направили. И което е смисъл в цялата работа, че целият пазар се е ангажирал с тая политика. Тоест, не може да очакваме на пазара, където има 100 сергии, само един да се прави на еко. Да, само един човек. Защото той ще фалира. Нали? Ако всички други с пластмасовата турбичка и ти дават без пари турбичката и така нататък,
каква култура трябва да има и колко хора трябва да отидат там да купят само от него, защото те си носят турбичката. Да. То дори и днеска да се случи, че ти си забрал турбичката вкъщи, ще идеш на другия, защото пред него нещо дело. Докато ако има пазарната култура, нали, която всичките се събираме заедно и казваме, добре, ще правим еко. Ще заделим толкова пари да отпечатаме с логото на пазара. Нали? Защото ако влезем в Била, Lidl или каквото и да имаш възможност да избереш платняна, да избереш здрава или деграленова. Там имаш някакви опции. Да, докато така че може би също целият пазар, а те даже може би във Варна са 5 пазара, могат генерално, цялата общинска структура, пазари, не знам с какво може генерално да реши да произведе всички тези неща, да ги снабди и по този начин да облегчи. Имат общинско предприятие, без пазари. Да, което може да разпечатва такива турби, да снабдява всички, да каже на всички пазари, тук ще се продават само в турбички на пазари и ще бъдат с... И това да е част от договора на всеки един, който взема сергия. Но това пак е много работа и някой трябва да я свърши, нали? Да, и каква е гаранцията, че човека не е забрави турбата, който е нова турба и нова турба. Да, и такова текучество също. Да, но нали, вкарваш опциите да можеш това, ако не ги забравиш всеки път, нали? То и аз така 3 пъти забравях и 3 пъти купувах платнени турбички от Била или откъде, ама вече на следващия път викам, този път ще нося, нали, защото умръзна ми аз да купувам по 5 лева скъпите турби. Или пък от тук вземам някаква пластмаса, да сме събрали и така, хора напред. Така е. Един път да. Просто в един момент ще се стигне до такива някакви санкции и неща, които... Защото тази депозитна система също смятат да я пускат в действие следващите 3 години, доколкото разбрах. Ами ето лидерите го направиха, ама те го направиха на техни си начала. Те го правят тестово в момента. Да. Те го правят просто за да видят, за да може и хората да се обучат малко по малко. Макар че те тестово в Германия са го направили от преди 20 години и знаят какво е такова. Ние се движим 20 години назад, или иначе. Но въпросът е, че... Не се движим повече от 20. Въпросът е, че няма министерската заповед. Че ако си... Но те нямат така депозитна система, която да могат да обслужват. Че да вкарат такава. И в момента хубавото е, че реално лидерите правят някаква инфраструктура, за да може да се съобщи нещо. Поне аз те мисля, че той така може би 2-3 години. След 2-3 години тези депозитни системи ще са част просто от това общо решение, но сега мога само да се скъм палци. Защото няма друга логика. Нали, те са на загуба, те работят на загуба. Обаче тия брандове могат да се позволят да работят на загуба. Защото в последствие, като обслужват държавната система, ще са на плюс. Това е ключовия момент. Когато правиш такова нещо, работиш на загуба или като мислиш за околната среда, всъщност работиш на печалба. Всъщност оттам така възникна и тая идея да се опитам да направя тая като сбирка за днеска, нали, точно това да... Дали в края на краищата, нали, идваме на тая таблица, че имаш освен пари, имаш здраве на хората и така нататък и така нататък. И като сметнеш в един продукт всички тези неща, може би почваш да се замислиш наистина ли е... Защото другият въпрос е просто на мен не ми пука, важно да взема парите. Cash and carry. Вземаш и бягаш веднага, докато можеш. Не ми става. В смисъл става, ама скоро няма да става. Скоро просто и начините, по които нещата. Смятам, че следващите 5-10 години хората вече просто няма да са окей да знаят, че бизнесът е различен от тия, които не гледат в тази посока. И другото нещо... Бавен процес, но се ускорява дори тук в България да знам вече, че... И другото нещо много забавно е, примерно сега, ако следим Lidl спрямо другите магазини, че те са сложили тези системи без никой да ги кара и така нататък. Те глупаци ли са, че работят така, или са бизнесмени, които са инвестирали и в един момент ще имат преимущество пред всички останали, когато дойде това случай? Хипта.